спонсори, отколкото другите са. Тичат повече, за да си... Не е от тичането. Няма нищо общо с тичането. Важното е желанието, не е от общинския бюджет. Не, за спонсорите си. Да, там вече си. Този бюджет е проект. И те са... Сумите са на база изразходени. Да, от миналата година. Важното уточнение е, че като започнат програмите за финансиране на културата, ние трябва да имаме някакво Ориентировачи. и съответно следващото предложение в фонд култура, за да можем да кандидатстваме с това са документи, които е нужно да имаме. А вече финансирането за това е уточнено, че се казва бюджет, читалище, всяка дейност те помагат с програма. Ами за програма, да, ако са ви нужни костюми,